Дамите от Добрич с бензин в кръвта могат да покажат умение зад волана в традиционното 8-мартенско рали майсторско управление. То ще се проведе в неделя 8 март. Организатори на събитието е автомобилен спортен клуб Добрич със съдействието на общината. За първа година участничките ще имат възможността в колата, с която се състезават, да има навигатор, който трябва да бъде жена или мъж преобразен в женски облик. Състезанието ще се проведе на площад Демокрация. Начало на записването е обявено за 9 часа, стартът ще бъде даден в 10 часа. Етапите включват детелини, змиорки с 2 гаража и третия етап италианско преследване с 4 гаража. Те заедно с правилника са публикуване на Facebook страницата на ралито. Организаторите се похвалиха, че за първа година в надпреварата ще се включат и 4 румънски екипажа. За победителките ще има осигурени купи и подаръци за всички участнички грамоти, а за трета поредна година ще бъде осигурена и допълнителна награда – въздушна разходка с Делтапланер.